Държавният глава ще спази конституцията и ще проведе консултации с политическите сили, след което ще връчи мандат за съставяне на правителство на ГЕРБ СДС. По отношение на разнобоя за външния министър, Радев подчерта, че няма толкова голямо значение, кои ще бъдат пешките в ролята на министри, защото решенията се взимали от други хора на друго място. Обобщението по темата сега в репортаж на Михайла Карабельова и влизаме с анализ тук в студиото. Президентът няма да попречи на ротацията и ще следва записаното в Конституцията при смяната на властта през март. Ще преминем консултациите при мен, след което ще връча мандат на първата политическа сила, това е ГЕРБ, за съставяне на правителство. Държавният глава коментира и противоречията в сглобката за поста на външния министър. Не искам да се меша в работата на правителство. Това е въпрос, който ще решат коалиционните партньори. Но това, което остава като впечатление в българските граждани от всички тези дразги покрай този въпрос е, че всъщност няма толкова голямо значение, кои ще бъдат, мога да кажа, пешките на властовата дъска в ролята на министри, защото виждаме, че решенията се вземат от други хора на друго място. И посъветва политиците. Много е важно партиите да отчитат, че устойчивост в политиката може да се гради, само ако тя почива на ясни принципи и ценности. Прекалено големите компромиси водят съответно и до резултати, които не са в полза на българските граждани. Румен Радев не подмина и случаят Мартин Божанов и каза, че ще настоява всички факти около нотариуса да излязат на светло. Разнищването на този случай е залогът дали България ще продължи да се развива като демократична и правова държава. Всички приказки за конституционна реформа и правова държава катастрофират в реалността, в която Мартин Божанов е могъл да бъде брокер между мафията и съдебната власт единствено с политическа протекция. И даде примери с подобни случаи назад във времето. Нашето общество така и не разбра кой е диктувал в тефтерчето на Филип Златанов, кой е кадрувал чрез Красо Черния, къде са ПП Еврото и неговите джуджета. По думите на Радев, разкриването на истината около Божанов е залог за управлението. Аз вярвам всички институции да си дават сметка, че ако и сега те оставят този случай да бъде потулен и държавата да бъде оплетена в зависимости, това управление не може да трае дълго. Президентът допълни, че е нужна операция за деинтоксикация на институциите, които са оплетени от престъпни зависимости. По думите му, точно това е тест, както за съдебната власт, така и за правителството и Народното събрание. Да, сега ще коментираме думите на президента. Междувременно, буквално от преди минути, президентът Румен Радев наложи вето върху възстановяването на правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и на главния прокурор. Ще зачита само малка част от мотивите. Широко прокламираната правосъдна реформа с последните промени на Конституцията бе практически отменена за неопределен период от време. Приетите на 1 февруари преходни и заключителни разпоредби на закон за изменение и допълнение на НПК, което е целенасочено пренебрегване на върховенството на Конституцията и непосредственото й действие. И още малко ще дам яснота. В мотивите си държавния глава припомня, че с последните изменения и допълнения в основния закон, Висшия съдебен съвет бе реорганизиран чрез разделянето му на два съвета, съдийски и прокурорски, прощавайте, а правомощията на главния прокурор и на прокуратурата са били силно редуцирани. Подозирам, че тази тема ще намери своя отзвук и реакции и от политическите формации през днешния ден, макар и да не е пленарен. Ружа Смилова, Христо Панчугов са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Какво виждаме в тези изказвания на президента Румен Радев? Какъв ще бъде неговия курс на поведение? Защото да, той ще е човека, който ще дирижира чисто времево, имам предвид, целият процес по мандатите и завъртането на така наречената рулетка, колкото и неправилно да е като използване терминологично. Румен Радев използва всяка една възможност да делегитимира този кабинет и не виждам някаква причина той да спре да го прави. Разбира се, от друга страна, той е длъжен да спази конституционната норма и да проведе и консултациите и да връчи мандата, така както Конституцията повелява. Така че той ще използва всяка една възможност публично да делегитимира управлението, но реално не би могъл да противодейства на една ротация, ако коалиционните партньори желаят да извършат.
Не е изненада поведението на президента, това всъщност от както той е избран за президент 2017 година, от както стъпи в длъжност, извинявам се, 2017 година. Единственото, което всъщност го позиционира изобщо в българската политика, е противопоставянето му на изпълнителната власт. Без значение кой я заема в тази конкретна ситуация, тъй като тогава имаме няколко правителства. И в този смисъл основна така, като че ли тема в риториката на президента в последните няколко години, месеци със сигурност, е разпада на институциите, някакси нефункциониращата държава, сливането на държавата с някакви други странни интереси. Вие започнахте с анонс за това как нямало значение кой ще бъде министър, защото те били пионки на някакви други хора. Любопитно ми е президента дали все пак ще намери сили да назове кои са тези хора, защото ако под тези хора, които вземат решения, си има предвид политическите партии и техните лидери, това, не зна... това е изненада в демокрацията, това е изненада само за президента Румен Радев. Значи все пак имаме специфични функции, отдадени на политическите партии, част от които е всъщност да определят дневния ред и политиката, която би следвало да се следва от министрите. Те дали ще могат да наложат себе си като лидери, е съвсем друг въпрос, който няма отношение към функционирането на демокрацията. Ако президента все пак има данни за нещо друго, защото така сме... Много така обичаме да се замеряме с внушения. И той го е правил, виждаме и други политици в момента да го правят. В крайна сметка, ако крайно време и ние като общество да започнем да очакваме малко повече конкретика по разменянето на подобни реплики, не само защото те влияят на общото доверие в институциите, което е пагубно за нас като общество, но и защото наистина е хубаво да подредим вече тази ситуация, особено около върховенството на закона, функционирането на службите и съответно сигурността на българските граждани. Да, начинът по който аз тълкувам думите му, той атакува по две линии правителството. Първо, че решенията какво да прави това правителство, дали да го има или да го няма, кой да бъде на една или друга позиция, се вземат на друго място, като играе с това какво е това друго място. По някой път има предвид извън страната друго място, а друг път има предвид вътре в страната, но нелегитимни източници, не партиите, разбира се, а някакви вероятно задкулисни интереси. Но така или иначе, въпросът трябва да бъде насочен към президента Радев и той да обясни какво точно има предвид. Но мисля, че това е внушението, което иска да направи. Взима се решение или от нелегитимни задкулисни интереси вътре в страната, или по-вероятно от такива извън страната. И разбира се, накрая целта е, подозирам, сега ще се говори за неговия проект известно време, но в крайна сметка от поне две години насам, говорители на Румен Радев много се опитват да ни убедят как всъщност всичко това има едно просто решение и то се нарича президентска република. И тя някак си изведнъж, само защото той е един прекрасен светъл лъч в българската политика, всички проблеми на българската политика ще бъдат решени. Мали, не само това не е лишено от основание, а то, нали, подобна идея няма абсолютно никакви така позитивни страни от моя гледна точка, особено в нашия контекст тук и сега. Но подозирам, че там се опитват да ни заведат. И всъщност, част от този сблъсък, който ние наблюдаваме, ще е опит да се засили усещането за хаос. Тоест, за липсата на предвидимост в българските групи. Тоест, за вас все още стои на масата един такъв проект. На мен струва, че Радев отново залага на два коня тук. Единия е, разбира се, старата идея за президентско, за увеличаване най-малкото на президентските правомощия, ако не и пряко за президентска република, което, разбира се, няма как да стане в рамките на тази конституция. Да мисли за това в посока на мнозинството, което се вижда в пленарната зала. Видимо, това е по-малката вероятност. Затова той залага и на алтернативата, а именно президентска партия след края на мандата му. И ми се струва, че по-скоро клони в тази посока, доколкото институционалната промяна преминава през Великонародно събрание, нещо, което няма в момента възможност да се случи, няма такова мнозинство. Добре, спираме до тук с президента. Тепърво ще наблюдаваме курса му на поведение по отношение на предстоящата ротация. Искам да ви обърна внимание и да поговорим малко за отношенията в така наречената сглобка. Като в сглобката това, което се артикулира, представлява ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Аз обаче не случайно ще добавя и Движението за права и свободи. Защо е толкова ключов в момента с външно министерство? Имах възможността да говоря и с Милен Киремечиев по-рано, бивш заместник външен министър.
И го попитах, надценява ли се външното министерство или наистина е толкова ключово министерство, че да стане повод за счупване на тази сглобка, ако изобщо смятате, че има резон в тази хипотеза и реализирането на такъв сценарий, да се счупи сглобката точно заради външно министерство. Интересно е, и мисля, че в това студио говорихме, за това, че има една особена нервност на Бойко Борисов по външнополитически теми. Такава се прояви преди две седмици с посещението на правителствена делегация в Съединените щати. Тогава имаше всичко, точно така. Тогава наистина беше преекспонирана темата, истерична беше реакцията на Борисов. И сега отново виждаме, че той като че ли е готов да заложи на карта бъдещето на кабинета, само и само да се запази и разбира се, да се запази контрола на ГЕРБ върху външно министерство. Защо? Въпросът е точно така. А сега една хипотеза, която може да звучи абсурдно на някой, но ми се струва, че има някакви основания да се обсъжда най-малкото, е, че Борисов иска да се прелегитимира пред външни партньори, като надежден партньор. Нещо, което беше разклатено покрай списъците Магницки, които дойдоха твърде близо до него през приближение на Борисов хора. Владислав Горанов беше в този списък. Трудно може да се твърди, че той би могъл да извършва корупционни сделки без знанието най-малкото, ако не и участието на по-висши над него хора в партията, от която той е бил излъчен като министър. Как ви звучи тази хипотеза? Разбира се, може да споделите и друга. Защо толкова ключов пост се оказва поста на външния министър? Аз обичам простите обяснения. В тази ситуация, според мен, някой просто много иска да бъде външен министър. Кой? Мария Габриел, например. Тя е позната като светен човек доста отдавна. Смятам, че премиерското място очевидно не в нейния поглед така, не дава достатъчно повод да се разгърне някакси активна външнополитическа дейност, т.е. да се запазят добри отношения. Това, разбира се, е полу на шега. Аз не смятам, че външно министерство първо през годините някога е доказвало способността си да обръща каквито и да е външнополитически ситуации в полза на България специфично. Може би далеч назад във времето, между 97 и 2001, бихме могли да намерим такива примери. Но тогава до сега външно министерство неизменно е една инерционна дейност, в която всъщност нашите дипломати просто изкарват мандатите си. Поредица от кризи могат да го потвърдят това така или иначе. Също така би било трогателно, ако господин Борисов наистина вярва, че чрез външно министерство е основният източник на информация, който ползват външните ни партньори. Смятам, че те са доста добре запознати с ситуацията в България и това кой ще е външен министър, едва ли има сериозно отношение към тяхното мнение, свързано с вътрешната политика на страната. Което ни оставя пред тази хипотеза. Някой просто много иска да бъде външен министър. Разбира се, Мария Габриел заслужи уважение като един добре работещ външен министър, но като политик тя няма как да не си дава сметка, че съвместяването на тези две позиции на премиер и на външен министър е невъзможно. Нито една цивилизована страна няма такова съвместяване в Европейския съюз. Дори гледна точка казват международните анализатори. Вижте, форум с външни министри на държавите се появява и премиер и външен министър. По-простичко си представете. Всеки един момент, в който външният министър Мария Габриел трябва да участва на важна среща, която не се харесва на някакви сили в страната, могат да бъдат предизвикани протести, било на зърнари, било на някакви други, на минната индустрия. И тя трябва да остане да потушава тези напрежения вътре в страната, което осветява нейните външнополитически контакти. Тоест, във всеки един момент външната ни политика може да бъде подривана с протести вътре в страната, към които премиера няма как да не вземе отношение и няма как. Ето, виждаме го. Това беше между другото основа. Академик Денков да се откаже от визитата си в САЩ заради вътрешнополитическо напрежение. Обаче отидоха министрите на економиката и финансите. Нека само казвам, че при една хипотеза на съвместяване на тези две позиции, просто много лесно... В контекста разбрахме, да. Сам господин Бърза хипотеза, която ми хрумна току-що, тъй като сме свикнали да виждаме тая работа преди.
понеже е толкова важно външно министерство и то е толкова важно за ГЕРБ, би било съвсем лесно обяснимо защо Мария Габриел не би станала премиер. Например, при ротацията би останала външен министър. Само го хвърлям в публичното пространство. А тогава някой друг трябва да стане премиер. А между другото, това нарушение да запазим, на да, нарушение на споразумението е, но нали, почна да се говори за липса на ротация. Кой да стане премиер? Защо да не остане господин Борисов? А да остане господин, защото аз отивах по-надалеч и си помислих, че господин Борисов може да се върне на премиерска. Разбира се, нямам нито факти, нито доказателства, с които бих могъл да подкрепя такава хипотеза. Но наистина е загадка, защо Борисов толкова настоява ГЕРБ да остане така. Това да е интересно. Хипотезата да остане премиер Денков също, както сега като казахте и... Не е било, би било странно. Може да освен ако вече няма споразумение. Би било обаче, странно. До сега обсъждахме монетата от страната на ГЕРБ. Затова те защо толкова много искат външно. Хайде сега да видим пък от другата страна, ППДБ, конкретно Николай Денков. Защо пък те толкова много искат външното министерство? В обяснение. Видимо, те се опитват да намалят, как да кажа, вредите, които понасят от участието си с толкова много така отворени позиции в този кабинет, и опитват да демонстрират сила, че в края на краищата и от тях зависи нещо и не са готови на всяка цена да подкрепят подобна... Тоест политическо его? Абсолютно, да. Нищо друго? Да. Така ми се струва. Не мисля, че е реалистично академик Денков да бъде външен министър. Мен по-скоро ми се струва, че това беше реакция, след като толкова много настояват ГЕРБ, явно имат някакви планове, на които ние не сме склонни да клекнем, както се изрази, или да се наведем, както да, се изрази. Да, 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 да. Господин Панчулов? Е, този театър беше очакван. Необходимото количество драма, в която ние да обясним колко всъщност голяма жертва се прави, колко много по-силни сме от другите, ще продължи да бъде основна характеристика на това управление. Особено в периода, в който нищо не е ясно. Т.е. в момента текат преговорите за това как изглежда баланса, да, на следното управление. Да, това всъщност интересно е всъщност какво се случва. Защото ние виждаме някакви такива драматични ходове. Ние виждаме фасадата, обаче виждаме вътре фасадата, какво е. Но ние всъщност не знаем какво се случва. И това, което не виждаме, а би трябвало да видим, е каква е оценката на свършеното от този кабинет за първите 8 месеца и половина. И на база на това да видим всъщност какви са целите за следващите 9 месеца, да, и кои са най-подходящите кадри, които могат да осъществят тези цели. Това са важните политически въпроси, а ние се занимаваме с амбиции, с накърнено его на един или друг, което разбира се не прави кой знае колко чест на участниците в подобни сценки. Между другото, те не го обещаха. Финал. Обещаха ни критерии, през които да оценят дейността на министрите. Да видим. И същевременно надявам се да получим и разговор за това как изглежда приоритетите на следващите министри. Този разговор за това кой да стане външен министър, който включително направи тази доста странно очакване въведе за това академик Денков да стане външен министър, щеше да е много по-съдържателен, ако все пак някой беше ни казал как изглежда българската външна политика от тук нататък. Специфично в контекста на европейските избори, предстоящите решения на ниво Европейски съюз, свързани с неща, които ни касаят пряко, като например Общ енергиен съюз, нали, и подобни ситуации. В този смисъл силно се надявам все пак да подредим малко точно този така, дебат в тази посока. Точно така. Дебата трябва да бъде по политики, по приоритети, по важните неща за страната, да, а не да за едно или друго столче и за едно или друго лице, заемащо едно или друго столче. Благодаря ви много за този анализ. За мен беше много интересен разговор. Надявам се и за вас, уважаеми зрители. Една бърза реклама и към следващата ни тема, така че останете с нас до 12.